Галина, добре дошъл официално в Левски. Преди минути подписа своя договор. Как се чувстваш вече като футболист на Левски? Разбира се, щастлив съм. Искам да благодаря на ръководството на Левски за тази възможност. Ще дам всичко от себе си за отбора и ще се раздавам във всеки един матч. Вече изигра една среща с синята фанелка в контролата с Локомотив София. Как ти се струва отбора и атмосферата в съблекалнята? Не мога да си правя сметка от този матч. Аз така играх от доста време, преди 90 минути. Добре се чувствам, просто ми трябва още няколко матча да влезна така в оптимална форма и ще тренирам всеки ден да съм в най-добрата си форма. Какви цели си поставяш като футболист на Левски? Аз какви цели си поставям? Разбира се какви. Шампионската титла, това е винаги било пред Левски. Няма какво да го коментирам и да ставим банални с тази тема, така че това е. Сезоната първа навлиза в своята основна фаза. Какви стоите впечатлени от развитието на първенството до тук и конкуренцията между отборите? Да ви кажа честно, нямах възможност да наблюдавам всички срещи. Така наблюдавах Левски последните 1-2 мача. Това ми хареса, че доста голови вкарват, което е... Това е истинския Левски, който всички познаваме отпреди. И се надявам така да продължи да вкарва по толкова голови и да печелим всеки матч. В събота предстои гостуване на Тухимик. Твоите очаквания за този двобой? Победа, разбира се. Това е всеки мач, победа за Левски означава, трябва да означава. Благодаря ти, много успехи.